Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения и войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украина на 20 септември 2023 година? Това ще ви разкажа след нашите рубрики. Лъвът е направен от агнетата, които е изял, казва гръцкият поет Георгиос Сеферис. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава. А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Какво спечели България от членството си в Европейския съюз и НАТО? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям ефрейтор Роман Акименко. Екипажа на зенитно-ракетния комплекс ОСА, в който бил ефрейтор Роман Акименко, защитавал едно от населените места. По време на вражеско настъпление, Роман забелязал, че един войник от неговия разчет е сериозно ранен и не успява да излезе от обстрела на противника. Роман извадил ранения си другар изпод огъня, евакуирал го на безопасно място и му оказал първа помощ, като по този начин спасил живота му. Какво се случи по фронтовете на Украина на 20 септември 2023 година? В запорожско направление интензивността на боевете значително намаля. Украинците се опитват да атакуват на малки групи през горските насаждения, но са спирани от руски артилерийски огън. При една от последните атаки при Вербавое, украинските въоръжени сили загубиха 3 бронирани машини. В Южно-Донецко направление има битки в горските насъждения близо до Ново Донецкое. Руската артилерия работи активно. Очевидно в това направление противника е стигнал до задъне на улица и още не е решил дали да хвърли сили за нападение в посока Старомлиновка или да съсредоточи всички усилия при Ново Донецкое и Ново Майорское. В Артемовско направление все още няма съществени промени. Украинските въоръжени сили се опитват да атакуват близо до Клишеевка и Андреевка, които по същество са в сивата зона. Руските войски са заели позиции на активна отбрана и като цяло контролират ситуацията. Украинците продължават да прехвърлят резерви в тази посока, за да пробият южния фланг на Артемовск. В Купянско направление руската армия отново се активизира. Обстрелват се украински опорни пунктове край Синковка и Петропавловка. Започнаха активно да се разрушават и мостове в района на Купянск. Вчера мостовите съоръжения при Невско и Макеевка бяха извадени от строя, което значително усложни логистиката на противника. В Купянско направление загубите са над 65 военнослужащи, 2 автомобила, зенитно-ракетна система М1097 Avenger, самоходна гаубица М109 Паладин, 2 артилерийски системи М777, гаубица Д20 и склад за боеприпаси. В Красно-Лиманско направление загубите са до 70 военнослужащи, 2 бойни машини на пехотата, 2 пикапа и 2 гаубица Д30. В Донецко направление загубите са до 75 военнослужащи, 1 танк, бойна бронирана машина, 3 пикапа, самоходна артилерийска установка М109 Паладин, САУ КРАП, гаубица Д30, както и бойна машина Смерч. В Южно-Донецко направление загубите са една диверсионно разузнавателна група до 135 военнослужащи, 2 пикапа и гаубица МСТА-Б. В Запорожско направление загубите са до 35 военнослужащи, 8 бойни бронирани машини, 2 автомобила, самоходна артилерийска установка М109 Паладин, самоходна артилерийска установка Акация, 2 гаубица Д30 и 1 Д20. В Херсонско направление загубите са 4 диверсионно разузнавателни групи, над 60 военнослужащи, бойна бронирана машина, 4 автомобила, 2 артилерийски системи М777 и 1 гаубица Д30. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха живия състав и военната техника в 126 района. Унищожени са още един командно-наблюдателен пункт, един пункт за временно разполагане на части на 35-та бригада на морската пехота, един бомбардировач Су-24М, един изтребител МиГ-29, 4 крилати ракети Storm Shadow, 5 ракети Хаймарс и Смерч и 42 безпилотни летателни апарата. И от интересното, полския президент Анджей Дуда сравни Украина с удавник, който се хваща за всичко и е способен да удави спасителя си. Давещия се човек е изключително опасен, защото може да ви повлече със себе си. Той може просто да удави спасителя, каза полския президент на брифинг след речта си пред общото събрание на ООН. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 20 септември 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.